Аз снимам видео. Скъпи видеосници, Ни позираме за снимка, няма нищо. предстои официално да ви връчиме дипломите за завършено висше образование в нашата любима специалност стопанска логистика. Тази диплома е своеобразен сертификат за качество. С нея от тук нататък вие ще удостоверявате, че сте положили необходимите усилия, че сте получили определени знания и професионални умения. Тази диплома ще ви отваря като секретно ключе много врати. Защото в бизнеса е известно, че сертификата за качество има значение кой го е издал. А вашия сертификат за качество е издаден от най-престижното висше училище в България, Университета за национално и световно стопанство. Вашия сертификат свидетелства, че вие сте завършили една от най-котиращите се и търсените специалности в страната. За това свидетелстват и фактите. Ние сме единствената специалност, която има реализация на студентите си по специалността над 85%. На фона на 40% средно за страната завършващи студенти, това мисля, че е добър атестат. През тези години ние сме ви учени да анализирате, да диагностицирате проблеми, да предлагате обосновани решения за тяхното решаване, за тяхното оптимизиране.